Вижте, нашата група малко е така, не мога да кажа точно как бихме, защото имаме малко и друго мнение по отношение на тази сума. Повечето наши колеги споделят факта, че винаги ГЕРБ е помагал на футбола и ще помага, защото този проект за Дунав стартира точно по времето на предишните администрации. Така че по-голяма част от нашите колеги, дори някои от тях, считат, че тази сума е недостатъчна. Защото с тези 90 хиляди ние може би пращаме Дуна в В група. Не в Б, а в В група. По този начин този проект най-вероятно ще спре да съществува. От друга страна, някои колеги мислят, че все пак в това положение може би би било удачно да се трансферират в някои други области в нашия социален или здравен живот, но като цяло ние споделяме това, че трябва да се подкрепи футбола в Русия.